И здравейте, пичове! Аз съм Minecraft BG и днеска ще играем Minecraft Pocket Edition. Това не е на най-новата версия, защото най-новата версия не ми тръгва. Не знам защо, но нищо. Това ми е първия клип. Да създадем сервер. Може би звука на играта не се чува, но не знам, ще го правим някакси. Сега тук. Изчакайте. Където и? Къде е буквичката? Не мога да намеря буквичката. Не. Така. На нормал ще бъде мултиплеер, да го изключваме. С никого няма да играем и... Чакайте. Да, нормал. Читовете за всеки случай ще ги включа, но няма да ги използвам. Така, включваме. Ще се върна, когато включа играта. И пичове, ето ни в нашия нов свят. Това съм аз. И започваме да оцеляваме. Така. Не се чува сигурно играта, но ще го оправя някога. Така и на мене ще ми бъде трудно, защото няма да мога да чувам зомбитата и тези неща, но нищо. Така. Още малко дръвце. Надявам се този епизод да ви хареса. Ако е така, дайте по един лайк и да ударим поне над 3 лайка. Тук се намираме до този байом, не му знам името, бе, където лучката живее. Така. Да ходим на тук. Там. Виждам Sugarcane. Ще отида да го беда. Ох. Тук има въглища. Ще дойда да си ги обеда. Бато же Sugarcane. Това е много. Така. Защо заблагалото джампа ми е включен? Out jump. Така. Но защо? Нали го изключих? Нещо не се е станало като хората. То вече на 3 места. Сега. Добре. Сега вече не скача. Тук имаме камък. Желязо. Нищо не виждате сигурно, но няма нищо тук. Бе, хора помисля, че намерих диаманти, ама това не са диаманти. Така. Работваме си дървото. Crafting table. Пръчки. Кирка.
Да изкопаем малко камък. Така. Много е трудно. Ще взема още малко. Това е първият епизод на Майнкрафта. Така. Печка как се прави? Защо не мога да се направя печка? What? Бък? Мога да се направя печка. Защо? Cobblestone. Какво? Cobblestone. Защо не мога? Кажете ми, моля. Друг крафтинг тейбъл да трябва да се направи? Не. Защо не ми става? Не. Никаква идея. За сега ще го караме на дървени инструменти. Докато не разберем защо не мога да си правя такива неща. Къде видях кокошка. Ела кокошка. Не, ела тук. Добре. Овци за сега не виждам. Ето една. Ела тук. Умри. Добре. В момента изобщо не знам на къде отивам, но ще намерим място. Каквото отивам да взема. Но не мога да разбера защо не мога да се правя печка. Ако знаете, напишете в коментарите, защото аз не знам. Да не би да има нов вид камък, защото аз не съм играл Майнкрафт от много време. Дай гъбки, дай гъбки. Искам гъбки. Прасе! Ела тук. Се пестя да бягам, защото нямам храна и... Да. Кой има още едно прасе? Ела тук. Добре. Убихта. Съберем малко дърво.
Така. Тук още Sugar Cane има. Него ще го вземем. Малко е трудно да се управлява така на телефон, но ще свикна. Това е байом с бели дървета. Супер! Мисля там да живея. Много е бавно. Отиваме смело напред. Стъмнява се, което не ми харесва въобще. Изчакайте малко. Върнахме се. Така. Мисля да живея на това дърво. За сега. Така. Дай ми го. Тачо. Не така. Се изхабя малко от дървото, но така като за мъничка къщичка. Така. Това няма ли ми е къщата? Тук овца ли видях? Не. Така. Долу ще поставим крафтинг тейбъла. Спирам да схабя дървото, защото ще ми свърши. Почвам с камък. Така. Тази версия може би още е бъгава и за това. Хайде бе. Не. За да няма да има покрив. Така. Какво да направим тук? Столче може да направим. И да. И хора, надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, харесайте го и напишете моя в коментарите защо не мога да си направя печка. И това беше от мен. Чао, чао!